Така, здравейте от Тупи, това е втори епизод на To Legit, нашия сервер, който правиме поредичката, нали знаете? Да, втори епизод, чакай, че се обърках, боже. Така, тук с мен е никой, сега не снимам. Искам да кажа, никой няма с мен, боже, снимам. Добре, така, искам само да знам къде там мина. Това не намирам. Добре. Това може да се криви. Но ще ме видят в клипът и... Ужас. Така, ти си пейкай. Пекай си. Пекай си, пекай. Така, търся една мина. Къде да го правя, ама не знам точно къде. Може би ще се направи мин, само, но трябва някакви глупости, така да видя моне. Охо, аз доста пари имам, бе. Мога да си купа нещо, но сега не. Няма да си купувам нищо. Искам много да ми се наваксват парите. Така мисля да направя на мина и тука. Виждате, бях е там накрая и ме спаунва е там някъде. Виждате, тук някой се правил глупости, но някой му го грифил. What the hell, виждате? Това е голям ролпек и скоро искам да кажа голям бък. Моля те. Така. Сега, ето виждате, тук Максис 02 са му грифали. И виждате, това е много тъпо, като някакъв не си е направил резиденция или нещо. В сервера пишеше направете да си направят резиденция. Опа. Те може би не четат, не знаете как да разгледат сервера, да си направят, че да не им грифат. Грифарите не са виновни. Те са виновни, защото не са си направили резиденция. Ето, виждате ли защо? Ще направя на един мой приятел, знаете, Иво, така. Иво, нали го познавате от първия клип. Ще му направя една резиденция, що да не му грифат. Ще питам... фак, чакай, трябва да взема факли. Как ще ходим? Без мисля да си такова в моята мина. Само ще трябва малко факли. Но нямам факли и фак, което е ужасно. Значи трябва... Значи отивам на Warp Отивам на Warp, купувам си нещата, които ми трябват и... Всичко започва! Така. Сега. Да видим. Виждате, това е за 5. Не, трябва такива глупости. Аз колкото ми беше план се... Някакъв админ тук. Добре, са едно левче. Така да видим. Ето за... Не, 2-3 лева, нещо тук да видим. Уау, за 100 лева. Добре, един диамант за 100 лева, 350 лева и кол. Ще ми трябва много кол. И виждате, това е доста скъпо, но аз нямам такова. Тъп, нали? Това може ли? Това не. Някой админ го е. Така. Трябват ми няколко. 4. 10. Не, 5 айди. Половинката в 10. Така. Това няма да е много голям клип. Само ще направя къщата и аз точно ще направя къщата
тук. Така да видим колко ми е монети. Забравих колко монети имам. Колко монети имам. Боже. Така. Добре, виждате ми... отворих го, бе. Отвори ли го? Това е чест. Адми... на YouTube. Така, ще кажа на хората да ви поздравят. Hi YouTube! Така, отиваме надолу. Само къде забравих сега. Опа, всъщност не трябваше да го правя. И майле, забравям си идеите просто през една секунда. Така че пишете в коментарите какво да правя изобщо. Кажете в кой сервер, някакъв survival, майвал, нещо такова. Така, виждате тук в секунда. Трябва да чакаш. Какво ще чака човек, бе? Една секунда. Чакайте малко само да видя. Ето, виждате, това може да... Аз съм в YouTube сега. В YouTube. Някакви игрички. Така. Опа. Ужас. Всичко наводних. Чакай, така ще го махна. Така махна. С удоволствие. Опа. Но че това не е вярно. Мисля е тук да го сложа. Така. Тук пак има вода, хора, виждате. Добре, пак ще има вода и знам. Махай се. Това е пъкната вода. Ето защо така да направя. Кое съм с админ? Така ще питам админа. Как съм с админ? Така, може да стана админ. Така. Значи 1, 2, 3, 4. Значи тук трябва да се едно. Няма SMS. Ма ти записаш ли? Да. Просто SMS админ. Става ли с смисъл? Чакайте малко. Сега ще питам поне супер усер. Искам да спираш скоро. Добре. След 5 минути има да спря. Добре. Мисля, че след 5 минути трябва да спирам клипа, защото ще стане много дълъг. Свали ми се кирката. Добре, нов. Само ще го таковам с слабове. И да. Уау. Ще да снимам тук глупостите. Така. Ще се направя слабове. И естествено ще се направя слабове. И 24 слабо. Ма ще ми стигнат даже са предостатъчно. Искам да ви покажа лар PvP, много е яко. И може би ще умра с айранчето. Колко е сладък айранът ми. Той е толкова красив. Добре, трябва тук точно да сложим. Това е доста, защото ми се гледа, че не е много съвсем. Трябва да им точно се пак. Все е тук. Те хоп. Насякъде черно.
празни. Добре, така мисля. Абе, така е добре. Това ще направим навънка. Мога си мисля това да е за епизода. Не беше много голям, но други епизод ще бъде по-големичък. Да, така мисля, ще бъде по-големичък други епизод. Той сигурно е 15-20, не 20 минути, но 5 минути на един клип става, да кажем 10. Кажете колко минути искате да е един клип. Все пак, кажете си го, изразете се. Но другия клип ще бъде по-голям. И обещавам ви, че ще бъде по-голям. Трябва да бъде по-голям, защото няма да ви е интересно. Да, това не беше много интересен клип. Само ще ви покажа на LARP PvP. Искам малко да погледам хората. Да видя какво има в Ender Chest. Така ще покажа. Глупости, 5 торча, под нещо ми трябва. Че нещо ми трябва. Но какво все пак 5 торча? Че не е симетрично. Да, знам, че не е симетрично. Знам, че не е симетрично, бе. Кое като не е симетрично? Така. To Legit Hardcore PvP. След като излезете, няма да можете да се върнете. След като излезете, няма да можете да се върнете. Какво? След като излезете, няма да можем да се върнем. Ужас. Чак малко. Хере PvP. И опа. Не може да се... Опа. Добре, няма. Пиша... Home. Тук има PvP. Ще умра. Бе убит. Да, излизане по време на PvP. Неатър. Кое не? Ето кое неатър. Така, смисъл да свършва епизода. 86 лева, 80 секунди. Добре, смисъл това да е за епизода, защото стана късно вече. Аз бях Алекс и да, ще свършва клипа, защото не стана много дълъг, но другия вече ще бъде много дълъг. Ще си направим сигурно Iron Set вече. Или може би Diamond Set. Ще събера много пари и ще си взема диаманти, ще се направя диаманта и да. Това мисля да е за епизода. Аз бях Алекс и чао!